освен мен, имаме депозитари, имаме всички желаещи да се включат. И това някакси се отдъхва, когато чувам, че финансирането на магистралите е жертвените пристанищата, а това е невъзвратна чест към Балканите, към своята свързаност, към това възнатно на младите хора, да бъдат инвеститори, да се развие туризма. Движението на спортното правило не с денонощно, а с частовен възможност на Балканите. За един процес финансиране гарантира успеха в случая. Тя вече сериозно ангажирана на Европейския съюз и в лицето на Министерството на Франция. Така че по темите, които все пак искам да ги мина и тях, защото много е важно и е спонсорството, председателството, което да направи, да бъде продължено, за да има необходимата приемственост по отношение на включително дигиталната икономика, киберсигурността, общата европейска отбрана. Това са все процеси, които са много важни. Поставяме си за цел да работим активно по бюджета. Разбира се, ако не стигне времето. Селско-стопанската политика, която е изключително важна. Но така или иначе, заедно с колегите от АСКА, Федерация на корупции, неговото правителство пък така да направим, че темата на Западните Балкани да продължи и в следващите следващото време. Най-вече съм щастлив от това, че Европейския съюз води мирна, добросъседската политика и ще направим всичко възможно да нормализираме отношението с големите ни съседи, защото Европа има нужда от мир, има нужда от спокойствие и тогава това е най-доброто място да живеем с своята просперитет, който е благодаря, че в почивните дни и време да чуеш до нас, че са мислени за Балкани и не са. Госпожо канцлер, Германия държи един от важните ключове за Шенген. В тази връзка, кога реалистично виждате като срок страната ни да влезе в Шенгенското пространство? И госпожи премиера, като ви гледа един въпрос от вас, тъй като сте изключно страх от настоятел пред европейските лидери, Съюза е изготвил пътна карта за интеграцията на Западните Балкани. Кои според вас трябва да бъдат основните точки в тази пътна карта? Благодаря ви много. Да, виждате ги имам след това на сайт, за което говорим на отношение на Западните Балкани. И вие могат да ще имам максимум, когато си говорим на отклази, подаването на статута с Центрайето 8-26, тези аналитури с подаващо значение, когато сме на Осипорта Камбасия и на Хайфон, а аз е това Хайфон с една щит, това е за Айнфон, значение за Хома, което е един пустен дни, какво е това е Айнфон, и решава да знае, че от всички имун, а и на другите штатни, но си пекам, че си имало зерде, рекрати, аз за това карта на Мишка на министра президента, сподобите да отчета на това, и да ви дайте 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 на не случайно да бъде.
кажем на тези народи, че Европа идва, че това не е процес, някога някъде ще стане, ще дойде време да стане членове на Европейския съюз. През това време всички ние, през европейски фондове, през европейски заеми, на европейски фондове, на европейски фондове, на европейски световната банка, строим инфраструктура, ще да растем и продължи масово до страните в Европейския съюз и на практика ще повиши тяхната конкурентна способност. Този план е с каса на Германия, го приема и чита, че парите, които ще са необходими, в рамките на 10-15 години, докато се поезира, докато се разлага повече, докато се строи, докато идва следващо плащане, никак няма да се накупи много парите в тази сфера. Пъти ще бъде по-малко, да ги доставим тези региони. А що се казва до Шенген? Аз много вечер на разрешението на Хуанските държави, днес и правителството на Ангела, на 6 февруари. Мисля, че по въздух и вода няма никакъв проблем България да бъде в Шенген и сега и днес, а пък и понеже командът на най-главно изрази несъгласието си тогава в България в Шенген, има възможност да неговите експерти да обиждат цялата граница и пунктове, където искат, че им осъдима пълен достъп, където пожелаят поизно да отиват, след като да работят с него, както Ангел каза, че тогава ще бъде разговори с него. Gracias.
wir wollen sehr messbare Erfolge erzielen. Wir haben jetzt zum Beispiel innerhalb eines Jahres geschafft, die europäische Verteidigungspolitik auf den Weg zu bringen. Wir haben eine Partnerschaft mit Afrika. Wir reden über den Außengrenzenschutz, über den wir Jahre geredet haben. Wir haben die Preisfähigkeit geschaffen, uns aber über den Schutz der Außengrenzen nicht gekümmert. Wir werden die Fernsehmöglichkeit auch aus unserer Zeit, zum Beispiel mit dem Thema Waffen und anderen Fragen. Wir müssen eine sehr wertvolle auf eine gemeinsame Forschungspolitik an die wirklich ja revolutionären, disruptiven Veränderungen im Bereich der Digitalisierung der künstlichen Intelligenz denken. Das heißt, es ist eine auch ganze breite angelegte neue Ausrichtung der Europäischen Union, die zeigt, wir wollen uns auf der Welt behaupten, wir wollen unsere Stimme erheben, wir wollen unsere Werte durchsetzen, wir wollen die Themen, die die Menschen bewegen, die den Klimawandel und immer, das wollen, da wollen wir eine aktive Stimme sein. Und das bedeutet natürlich, dass wir gemeinsam handeln. Wir haben heute die strategische Frage auch der Partnerschaft mit China gesprochen, dass wir mit einer Stimme angehen. Das heißt also, hier ist eigentlich zusammen und wir sind alle gemeinsam beschlossen, dass wir Präsident hat uns dabei helfen, dies auch schneller zu machen als in der Vergangenheit. Heute spielt Zeit eine große Rolle. Man kann sagen, wir nehmen etwas vor, aber das dauert jetzt ein ganzes Jahrzehnt. Dann hat sich die ganze restliche Welt schon sehr weit verändert. Wir müssen als Europäer zum Teil schneller sein. Президента Таян, премиера Жан-Клод Юнкер, премиера Туск, президента Туск, както
нас, на където да се изговори, да се придвижи, да се създаде условия вече, ако се реши в последствие да се направи и по-голяма среща. Така че, мисля, буквално една подобна работна среща, която се обявяте, когато са свободни колеги, да ви се я подготвим, би било само за добро на всички нас. Темата, която поставих и за работа, срещам голямата, която казва в сферата на правосъдната система. Да изпратя добронамерено, много е важно да кажа, да се обучаваме, да се подкрепим, да се наблюдаваме, но в най-добронамерен вид в прокуратура, в съд, в следствие, в полиция, в прокуратури, там, където имаме нужда, без много шум, просто да дойдат колеги, да ни помогнат, видят нашето законодателство, където може да ни дадат съвети, за да включително антикорупционния закон, който приеха, нека да го разберем да се каже те мнението, но повтарям, тъй като това са много чувствителни системи, когато там много чувствително реагират, аз мисля, че едва да го намерим, това ще направим помощ и съответно по този начин да видим партньорите си, които всичко това, което правим. Вие може би сте гледали един барометър, да виждате социологическите проучвания, какви са в Европа за всички държави. И ако не се извадим само България, като контекст на проверите и видите цялото изследване, ще видите, че това е един действително проблем навсякъде в Европа. Ще положим огромни усилия, полагаме. Вчерашната операция, която заедно в Германия направихме на българската прокуратура и нас по банковите и подбирате от започнала. И благодариха за много добрата работа и в тази посока ще продължим да работим. Знаем, че не сме идеални, но знам, че имаме воля и истински намерение да изкореняваме до края. Не случайно, че властта на контрабандата в България, борбата с контрабандата в България, сочена за пример в държава. Thank you.